След като обра овациите на изложението в Болония, новият комбайн Лаверда М410 беше представен от фирма Opticom на Бата Агро. По думите на господин Веселин Генев, управител и съдружник в Opticom ООД, това е един уникален продукт, в който през последните години са вложени редица нови идеи, разработени са иновативни технологични решения и не на последно място, вложени са много инвестиции. Според него, Лаверда М410, модел 2013, в бъдеще ще бъде хит на пазара на земеделска техника не само у нас, а и в други страни. След изложенията в Болония и в Париж, това е премиерата му в България. За 20 години на българския пазар, Opticom е спечелила доверието на голяма част от земеделските производители у нас с висококачествената агротехника, предлагана от фирмата, индивидуалният подход към всеки клиент, отличната сервизна поддръжка на машините, готовността на екипът да бъде винаги в помощ и на разположение на клиента, да бъде максимално улеснен изборът му при покупка на селскостопанска техника. Но за да се запази това доверие, трябва да се работи постоянно и упорито, защото само една погрешна стъпка може да го срине. За Веселин Генев, сделката не приключва само с подписването на документите. Важна е обратната връзка между купувача и продавача. Господин Генев представи някои от по-важните технически характеристики на комбайна. Произвежда се с двигатели Акко Power с SCR технология. Новост е кабината с Skyline технология, новият Power Grip джойстик, вграден в подлакътника, а електрическото регулиране на ситата е иновация, която се прилага за първи път при тези комбайни. Освен новият комбайн Лаверда М410, Opticom представи новата серия телескопични товарачи на JCB с изцяло нов двигател TR4i. Интересът към товарачите беше огромен от страна на посетителите и само за първите два дни на изложението бяха реализирани 5 продажби. Наистина изненадващо и за мен, разказва Веселин Генев. За първи път тази година товарачите JCB се предлагат на европейския пазар с 60 месеца гаранция, което е гордост за Opticom като доставчици, защото JCB предоставят тази гаранция само на сервизи, които са защитили изискванията на JCB сервис. Веселин Генев с гордост заяви, че сервизните специалисти на фирмата са успели да защитят тези изисквания, които са доста високи. Така българските стопани могат да се възползват от тази 5-годишна гаранция на телескопичните товарачи. Тази година Opticom ще предлага машини от по-висок клас, като 541-70 Agri Plus, който е с двигател с 125 конски сили, и 535-95, който е с височина на повдигане 9,5 метра. Факт е, че първите доставени машини на Бата Агро бяха продадени веднага. Веселин Генев очаква в бъдеще продажбите да се увеличат още, тъй като експлоатацията на един JCB товарач в рамките на 5-годишен период снижава значително разходите във всяка ферма или стопанство. Богата беше и гамата от трактори, които Opticom представи на Бата Агро. За клиентите на фирмата имаше невероятно атрактивни промоции, тъй като съвместно с JCB екипът на Opticom е предприел кампания за налагане на концепцията Fast Track на българския пазар. Сама по себе си това е уникална концепция и дава възможност за значително увеличаване на производителността на една конска сила. Притежателите на такива трактори виждат предимствата им пред конвенционалните машини. Тракторите от серията Fast Track 8310 с 310 конски сили и Fast Track 3230 направиха своята премиера на Бата Агро на уникални за клиентите цени. Със своя дългогодишен италиански партньор Ландини, Opticom представи за първи път новия трактор от серията 5H с мощност 110 конски сили. За утвърдените вече модели Power Pump 100 и Power 115 имаше промоционални предложения. Веселин Генев е убеден, че с тези три модела ще се затвърдят позициите на Opticom ООД, а пазарният дял на фирмата ще бъде увеличен многократно.